Чакай сега, че имаме Рено и Форд. Форд срещу Рено. Двете големи реликви. Рено 5, дами и господа, срещу Форд Фиеста. Тия само се целуват, бе, да нямат някаква връзка. Оп, нещо капе на Форда, ми казаха. Нормално, гумите. Номер 409 Иван Александров срещу номер 48 Кристиан Иванов. Страна на Иван Александров с Форд Фиестата. Дали ще успее да задържи тази преднена и на финала? Мартин, той принципно гледа малко странно, ама ти